И скажите. На малку ти ще му дадеш ли на малку то бебе? Ай. Ой. Хотлим да. Работа. Ай, стига толкова. Браво. Да. Ай, ходим ли ти зайчи? Ма трябва да е черен. Ще да награем зелен. Не. Ще ми напори с слики. Не, не, Ники, Ники, хайде върви. Ай, мамо. Ай, мамо. Ай, мамо. Храни го. Гадки страус. Тамари.